Базикам се, бавам се. Аз съм винаги успеха. И днес ще играем Sleeping Dogs. Реших за последния си клип от тази година да съм жизнерадостен. Нека на Мафия 2. Умар Лъшен. Умар Лъшен. Умар Лъшен. Не ми се получи така да му се не знае. Ех, как падна по глава. Сега да се помоля на Бога, този да не почне да ма шамароса, защото ще му спукам главата, а ще е лошо, ако я спукам пред камера. Аре, не! Искам да му се помоля. Не мога да се помоля на Бог. Айде да се качваме в камона. В камона, мона. Мона, камона. Бида. Тъй. Искам много много яки коментари и искам да ви покажа нещо много яко. Няма да ви го покажам, вие го знаете. Искам да се прехвърля от една кола на друга, ама... Един като идиот. За много хора, имам предвид като идиот се държа. Всички знаете, че аз и Хитлер БГ много мразим по сцените. What? Бъгнах. Ще трябва да карам някакъв камион на 216 метра. Left shift. Аз това left shift. Лев КТРЛ. Контроли. Тази песен трябва да се чуе. Харе бе, камионче. Само ти ли можеш? Ти си нищо. Давай! Ти не си нищо, бе! Женчо! Ко правиш, бе? Tu сме фърли гранада. Get up here. Ще кажа аз от те. Спирка на бойците. Спирка на изнасилвиците по... Спейс, ко правя си Спейс? И ко правя? Дрифта? Ти го знам, аз да не съм тъп. Абе, то го изписва, дрифт. Ма то на камерата пак не се види. Аз трябва на хипер нагоре. Чакайте малко, чакайте. Забравих, че... Много забравям аз. Етай. Аз пък всичко забравям в тази игра. Стига да е екшен, го забравям. Тъжна. Не можах. Бой ли ще има, бе? Смешко! Аре, ще се бием. Ти не го знаех. Аре да те разнесем наляво надясно и да те хвърлям тук. Добре, че не му скъсах тялото. Сега е твой ред. Аре, всички знаем, че той си отиде. Ау! Защо се забравям да се прикривам? Ама аз не исках той да направя, бе. Как бъгна. Аре, са тебе да вкараме. Гледай го как се прикрива. Ама не тук, бе. Ти са много крехки, като ги гледам. Ау! Те са хипер крехки. И гледай как ма дразнят, бе. Вземат ми денчка за световно, бе. Вземат ми демишката за световно. Ти майски. Шарап. Аре, бе. Ние ги пребихме.
Но ги пребихме. Си? Би? Не! Пичове, сигурен съм на 97%, че като кача този клип в YouTube, той ще се качи след Нова година. Какво става, бе? Ти пак ми бъдна играта. Искам почна да се движи по своя воля. Но мразя като ми е бъги тъй. Аз не съм виновен. Играта е виновна. Като се движи тя понякога прави като си иска. Радва ме тази песен. О, не. Не! Тъпа клавиатура! Сега ще е адски гадно, ако се размажа като свиня баш на крайната дестинация. Добре, не се размазах, не ми бъгна. Дано да е само за сега. Ох, още побойници ли, бе? Осъзнах им думата. Аз те ще ги трепа цяла година. Схващате ли цяла година? Няколко часа. Но как мога да ги зарежа? Ох, стига е, батерията ми на 15 гадни процента, леле. Значи с хаш. Най-после разбрах. Аз ви казах, че батерията ми пада бързо. Освен ми клип на Sleeping Dogs ще е много малък. Не ме радва, когато ми пада батерията. Тя ми се зарежда 2 часа. 2 часа ми се зарежда, а ми пада за час половина. То радостта ми сама и над лицето набързо. Като видях, че ми пада батерията, си казах, то са обезмисли да съм щастлив. Бегай ми от пътя, е. Не! Спри, не виждаш ли в каква ситуация съм, бе? Само дет ме гледат, ако въобще ме гледат, знаят в коя... Так, аз го натискам продължително на баш, че клаксона просто е тъй. Я ще спирам, защото проклетата батерия ми пада. Ще се срещнем в другия живот и чао. Другата година.